Спортен клуб Дунев Рейсинг заедно с Българската федерация по автомобилен спорт и домакините от община Гоце Делчев за първа година организираха състезания кръг от националният планински шампионат на България Гоце Делчев 2019. Трасето се намира по пътя от град Гоце Делчев за село Добротино. Старта бе от самия град, а финалът малко преди село Добротино. Дължината на трасето е 4400 метра, а цялата състезателна дистанция, която трябваше да покрият състезателите, е 13200 метра в рамките на 3 манша. Трасето се характеризира с 238 метра денивелация и 32 завоя, съответно 16 леви и 16 десни, като има много бързи участъци, на които част от автомобилите развиха скорост от над 200 км в час. Състезателното трасе предлагаше най-различни възможности за гледане, като в някои от участъците се наблюдаваше почти една трета от трасето. Господин Христов, как стана така, че Гоце Делчев е домакин на кръг от планинския рали шампионат? Ами, значи аз идвам в този регион от около 20 години и лично съм избрал това трасе. Направо ми е много добро впечатление, че самото трасе за състезателите е много добро за каране. Също е много подходящо и за гледане. Има много подходящи места, където могат да станат зрители. Има места, от които се вижда почти една трета от трасето. Като се застане, може да се види голяма част. И общо взето това е нещо, което, нали, така ни накара нашия спортен клуб. Ние сме Дунев Рейсинг, един от най-големите клубове в България. Да решим да го проведем и да го организираме това нещо тук в Гоце Делчев. Също така, в този регион никога не е имало, нали, такъв вид състезания, което е, нали, идеята и на автомобилния спорт да може да се популяризира в цяла България. Много важно е също да знаем и какъв ще бъде маршрутът и времето, в което ще се провежда, защото все пак пътя, по който ще минават автомобилите, е един от възловите, особено в почивните дни. Така е. Значи състезанието ще започне събота. 12.30 ще има откриване, официално откриване на състезанието, което ще бъде в сервизния парк. Сервизния парк се намира в бившата казарма, където е плаца на казармата. На самата сцена, която има там обособена, ще бъде откриването. 12.30 се затваря движението, нали, нагоре по трасето. А в 1.30 е старта на тренировките, официални тренировки. 3 манша, 3 качвания и някъде до към 7 часа би трябвало да приключи. Пътя, трасето е от края, табелката край на Гоце Делчев, посока Папачер нагоре до село Добротино. На следващия ден в неделя, сутринта се затваря в 8.30. Има един подгряващ манш, който се казва warm-up, загряващ. И равно самото състезание започва в 11 часа. Три манша и към 3-4 часа би трябвало да е приключило. След което е награждаването, то пак ще бъде на сцената, която е в поделението. Там ще приключи и състезанието. Интересно е също така броя на участниците, откъде ще бъдат тези участници и кои водещи състезатели ще присъстват. Да. Значи заявките до момента са 48 автомобил са заявили. Всички най-бързи коли, които участват в този шампионат, ще са тука. Имаме гости от Македония, може би 3 или 4 екипажа ще дойдат. Имахме заявки от Гърция, но просто им съвпадна датата на нашето състезание също с тяхно, което имат, и затова няма да могат да дойдат. Така като от първия кръг на този шампионат, първият Стефан Стоев, вторият Николай Златков, третият Юлиан Телийски. И тримата са тука. Предполагаме, че те ще са, най-вероятно някой от тях ще бъде победител и на това трасе. Все пак има и други хора, други състезатели, които са доста така, с доста добри коли. Пламен Камбуров е с един много атрактивен автомобил и за гледане, и за просто поколение от автомобил от последно поколение. Веско Важаров също има една кола, която е много бърза.
така че има едно 5-6-7 екипажи, които най-вероятно може би ще спечелят състезанието. В различни класове ли са автомобилите или ще се състезават като едно? Значи има три категории основни, като всяка категория има отделни групи, а всяка група има класове по кубатури. Значи до 1400 кубика, до 1600, 2000 кубика, над 2000 и така. Много класове, групи, и класове и групи са. Какви са изискванията, които има към тези автомобили? Значи тези автомобили всичките са състезателни, те си имат roll cage, roll bar вътре. Има си технически изисквания, които са за безопасност, пожарни системи, седалки с многоточкови колани, всички тези неща са хомологирани, пилотите карат с екипи, които пак са хомологирани, които са такива негорими, с каски, с хансики, които са всичките тези. Това всичко е за сигурност. Автомобилният спорт трябва да се свързва с сигурност. Това е основното му нещо. Но той има и любители, които със сигурност ще дойдат да го гледат. Как ще стане придвижването на любителите на този спорт по трасето, как ще се ситуират те, това също е важно. Да. Значи предвидили сме общината, община Гоце Делчев помага много за мероприятието, което без нейна помощ на едно такова събитие е немислимо. Осигурили са ни два автобуса, които между маншовете ще возят хора по трасето. Като сме направили 5-6 спирки и всеки, който иска, може да се качи на това автобуче, да се премести до... Има обособени зони за зрители и равно след всеки манш от състезанието може да си сменя позицията за гледане. Както разбрахме, ще бъде безплатно зрителите да наблюдават състезанието. Трябва ли нещо предварително да имат билет или нещо, което да удостоверява тяхното присъствие? Значи абсолютно безплатно е за всички зрители, които желаят, нали, да посетят събитието. Направено общо взето хората да си направят един такъв, да стане един празник за града, да дойдат да си изкарат един прекрасен уикенд, да видят едни много бързи коли с много бързи пилоти и всички да си отидат живи и здрави вкъщи. Зачекнахте темата за тези, за онези, които помагат. Освен община Гоце Делчев, кой друг ви протегна ръка, за да стане този първи манш, това първо автомобилно състезание от подобен ранг, факт тук в Гоце Делчев. Да. Значи, нали, общината е основния помощник, без който, нали, не е мислимо да се случи. Нашия спортен клуб Дунев Рейсинг, ние сме официалния организатор на събитието. Българска федерация по автомобилен спорт, без която също не може да се проведе такъв, защото това е кръг от националния шампионат. Всички пилоти, които си карат, нали, шампионата, си гонат точки и идват. Намерихме доста голяма подкрепа от местния бизнес, доста тук фирми така ни помогнаха. Като имаме, нали, фирми, които и една фирма RaceChip, която е, нали, така основен спонсор на състезанието, тя е немска компания, която дори собствена компанията ще дойде да посети състезанието. Много са хората, които помагат, ако тръгна ги изборявам, най-вероятно ще ни трябва много време. А вашите специални гости, които говори се различни личности, се спрягат, да. Дайте да чуем сега от вас, кои ще бъдат те? Значи поканили сме Кубрат Полев и Петър Стойчев. И двамата са потвърдили, ще бъдат в петък, ще дойдат още в петък в града. И събота ще присъстват на събитието, на откриването на събитието. И общо, ето това са ни двамата гости, които в момента са може би така един от най-нашумялите българи като цяло, с добро, с лошо, общо взето най-интересните личности. Какво е нивото на трудност на това трасе в Гоце Делчев, сравнява и кои с други трасета от този шампионат? Ими, значи сега тук последните 2-3 дена вече са почти всички състезатели са по трасето и на всички много им хареса трасето. Интересно е, всъщност е доста трудно. Изглежда на пръв поглед лесно трасе, но има много специфични завои места. Доста е бърза. Първата част от състезанието ще бъдат доста високи скоростите. Втората част е вече така по-сгънато трасето с обратни завои. Като цяло едно много добро трасе.
няма нито една кръпка. Изцяло асфалта е много добър, няма никакви ремонти по него. Обезопасено е много добре. Също ние сме се погрижили, сме поставили допълнителни мантинели, където евентуално може да има проблеми. Като цяло трасето е, лично аз бих посмял да кажа, че е едно от най-добрите в България. Дали този шампионат ще има продължение и до година, защото има много примери, в които наистина се прави първо издание и след това няма други? Да. Ами нашата идея е в дългосрочен план. Ние сме инвестирали доста в това първото състезание и идеята ни е да си стане традиция с всяка година, да си бъде кръг от шампионата и всяка година да надграждаме на състезанието, да става все по-добре за зрители и за пилоти. И даже имаме така амбиции в следващите 2-3 години евентуално да направим и кръг от европейски шампионат и да докараме най-бързите пилоти от Европа да дойдат тук да посетат нашето трасе и града и целият регион. Защото тук Гоце Делчев региона е една много добра туристическа дестинация, която не е чак толкова популярна в България, но истината е, че е много, много хубава за почивка. Ако трябва да избирате друго трасе, на което да речем състезателите да провеждат един от маншовете си тук в нашия регион, кое бихте избрали? Значи за този формат планинско изкачване това е най-доброто трасе. Но ако се направи друг формат, примерно рали, има много трасета. Има пътя, който е към Делчево, също много подходящ. Този целият проход, който караме сега за планинското, до другата страна, до Катуница, до Катунци, също е много подходящ, примерно за рали, за дълги отсечки, 20-30 км. Към Доспат има в другата посока хубави отсечки. Като цяло доста планински региона и могат да се проведат доста различни формати автомобилни, които да са така и да станат много, на много добро ниво. Надпреварата предложи висок адреналин през целият уикенд. Събота сутринта бе направена административна проверка и технически преглед на състезателните автомобили в сервизния парк на бившата казарма. Малко преди старта на тренировката започна официалното откриване на планинско изкачване Гоце Делчев 2019. Официален гост бе боксерът Кубрат Пулев. Пилоти от България и Македония ще вземат участие в планинско Гоце Делчев 2019, втори кръг от шампионата на Република България. Състезание е организирано с голямо желание и любов от Автомобилен спортен клуб Дунев Рейсинг, община Гоце Делчев, Българска федерация по автомобилен спорт. Уважаеми приятели, днес е паметен ден. Всички добре знаят тук присъстващите, че на този ден през 1903 година от вражески куршум при село Баница загива един велик радетел за свободата на България и региона Гоце Делчев. Името на града и името на този човек са свързани пряко с българската история, а и това състезание вече прави връзката и с автомобилната общност на България много близки. В този момент искам всички присъстващи да изслушаме Мила Родино в чест на откриването на състезанието и в памет на Гоце Делчев.
Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, вече сте разбрали, специален гост на организацията на състезанието е Кубрат Пулев, Кобрата. Един човек донесъл много щастие и слава на всички нас, любителите на спорта тук. Сега е време да представя организационния комитет на проявата, начало с кмета на община Гоце Делчев, господин Владимир Москов. Ще го поканя тук при нас. Заместник председател на организационния комитет Валерий Сарандев, заместник кмет на община Гоце Делчев, също да заповяда тук при нас. Господин Георги Мишев, общински съветник, той е тук при нас сега. Господин Христо Христов, организационен директор на състезанието. Господин Румен Дунев, отговорник по сигурността и основен двигател на създаването на тази проява. Комисар Васил Франгов, заместник директор на районно полицейско управление Гоце Делчев. Комисар Росен Сердарев, началник на пожарна безопасност и защита на населението Гоце Делчев. И госпожа Ани Дунева, председател на спортния клуб Дунев Рейсинг, организатор на проявата. Уважаеми гости, имам удоволствието да ви представя официалните лица, начало с председател на спортните комисари Пламен Иванов. Спортни комисари Румен Манолов, Бойко Огнянов, Бойко Благоев. Наблюдател на Българска федерация по автомобилен спорт в това състезание също е господин Румен Манолов. Организационен директор, вече разбрахте, Христо Христов. Спортен директор Димитър Георгиев. Председател на техническа комисия Маню Манчоров. Секретар на състезанието Стефка Христова. Отговорник по сигурността Румен Дунев. Тук са и представителите на Комисията по сигурността към БФАС Йордан Тодоров и Александър Димитров. И така, дами и господа, имам удоволствието да поканя за приветствие към всички вас основният двигател на проявата господин Румен Дунев. Заповядайте. Много се чувствам развълнуван. Благодаря на всички, които ни подкрепиха. Благодаря на кмета на общината господин Москов и на цялата община, без което това мероприятие нямаше как да стане. Благодарим на всички рекламодатели, благодарим на една прекрасна публика. Това, с което аз лично се ангажирам, да развиеме моторспорта в региона и да радваме все повече и повече публиката, защото състезанията, които правиме, правиме в две посоки, публиката да е доволна и състезателите също. Целите, които сме си поставили, е до няколко години, ако имаме възможност и покриваме изискванията на Световната федерация, да поканим и да направим кръг от Европейския шампионат и няма да спираме да работим в тази посока. Още един път искам да благодаря на абсолютно всички. Мисля, че благодарение на тази прекрасна публика правите състезателите много усмихнати и доволни. И искам да дам думата и на кмета на община Гоце Делчев, господин Москов. Уважаеми дами и господа, уважаеми приятели, за нас е голяма чест да бъдем домакини на състезанието по планинско изкачване. Смятам, че се справим добре като домакини. Малко с резерви се отнесехме, когато господин Дунев дойде при нас, но след разговора се убедихме, пък и вашето присъствие днес показва, че това е важно състезание, както за града, така и за страната. Така, искам да кажа това, че ние ще подкрепим и за бъдеще състезанието и смятам, че трябва да стане традиционно в Гоце Делчев, господин Дунев, не се разсеявайте. Така че, живи и здрави, пожелаваме успех на всички състезатели, без аварийно каране и да се почувстват добре в един от най-хубавите градове в България, Гоце Делчев. Благодаря.
Ползвам се от случая да поздравя и нашия специален гост Кубрат Пулев. С добре дошъл. Никой не каза тук, но той има днеска рожден ден, така че да му пожелаем много здраве, успехи и да продължи да ни радва на световния тепих. Кубрат, за много години жив и здрав. Разчитаме на тебе. Благодаря, успешно състезание, успех на всички състезатели. За много години живи и здрави. Благодаря на господин Москов за безрезервната подкрепа на общината и в негово лице. Уважаеми приятели, имам удоволствието да поканя една легенда, жива легенда на българския спорт. Кубрат Пулев, Кобрата, за откриване на състезанието. Заповядайте. Здравейте на всички, радвам се, че съм тук в Гоце Делчев. Никога не съм бил за пръв път и така съм очарован от природата, от хората. Изобщо всичко е много прекрасно. Благодарим на Румен Дунев, че прави, нали, такива събития тук, именно пак за популяризиране на спорта в България и в частност, нали, този специален, така опасен, но интересен спорт, който се надявам така да го популяризират, че да има шампиони, които да представят България за бъдеще. Радвам се, че съм тук още един път. Благодарим на кмета за съдействието към състезанието и пожелавам наистина едно хубаво състезание, спортсменско и безаварийно, естествено, защото това е най-важното. Така и да пожелая на хората, нали, по улиците да карате внимателно, който иска да заповяда да състезава. Тук е мястото, където трябва да се кара бързо, а не по улиците. По улиците трябва да се спазват правилата, защото останахме малко вече. Да сте живи и здрави и се надявам пак да се виждаме. Благодаря ви. И така, уважаеми дами и господа, имаме удоволствието тук да посрещнем и представителя на немската компания RaceChip, Роберто, който е гост на състезанието, генералният спонсор на проявата. Не забравяйте и думите, които изрече Кубрат Пулев. Нещо много важно. Бъдете винаги с разум и внимание на пътя, а на състезателните трасета, като това, на което ще наблюдаваме състезанието, давайте газ колкото можете, както ще го направят пилотите. Пожелавам успех на всички, благодаря за присъствието. Бъдете тук и в 18, когато приключва третия марш за брифинга пресконференцията с първите шестима най-бързи в тренировъчните маршове днес. Утре отново ви очакваме на трасето тук в 9.30. Ще започне подгряващия марш в 11, самото състезание в 3 марша. Днес в 13.30 стартира първия марш. Моля ви, заемете безопасни места, пазете децата и пожелавам приятен уикенд с дъх на бензин в Гоце Делчев на всички ви. Сега тук обаче една изненада са подготвили Ани Дунева и Румен Дунев. Виждам нещо, държите специално. Това е за Кубрат Пулев, предполагам. Като един голям българин заслужава един български подарък, изработен тук в Гоце Делчев с помощта на общината. Пожелаваме този български флаг да се вее по световните боксови турнири и да се слуша само българския химн. Успех на всички! Подарък от шампион на шампион. Румен Дунев, 8 кратен поне шампион на писта на България, дами и господа. Кубрат Пулев, 27 победи от 28 срещи на професионалния боксов ринг. Защо подкрепяте автомобилния спорт? Какво общо има с вашия? Ми много общо има сега. На първо място, защото ме покани Румен Дунев. Когато ме канат, идвам. Нали? Не покане, не мога да дойда. Но става просто, че автомобилният спорт е идентичен с бокса. Всички спортове са горе-долу еднакви. Нали? Основата им е еднаква. Стремежът е еднакъв, желанието, любовта, всичко това е по същия начин като в бокса. Адреналина,
изобщо опасността, нали, всичко това е точно като в бокса, така че всяка една секунда е важна, всеки миг, всяка мисъл е много важна. Така че затова го подкрепя, защото човека се опитва да прави нещо и разбира се трябва да има подкрепа. А българските спортисти подкрепят ли се, уважават ли се или има напрежение между вас? Не, никога не е имало напрежение, има едно не само уважение, ами бих казал така, има една толерантност към спортистите и винаги се подкрепяме без да има някаква организация или нещо подобно. Просто се подкрепяме и директно, индиректно, винаги когато видиш така спортист, ти става готино и като каже бил съм спортист, нали, осъзнаваш, че този човек също се е трудил така с вяра и с емоция, с желание. Така че с родни души сме. Хареса ли ви нашия град? Много хубав град. Много хубав град, уникална природа, както на всяка в България, но и тук е наистина уникална природата. И трябва да сте горди, да бъдете горди българи. Пожелавам на вашите така зрители, които ще ни гледат, им пожелавам да бъдат още по-горди, да бъдат будни българи и да отстояват правата на България и на българите. Стотици любители на високите скорости и адреналин изпълниха 4-километровото трасе, за да наблюдават трите манша на официалната тренировка. След края на тренировката най-бързите състезатели от първия ден и главният организатор на мероприятието Румен Дунев направиха разбор. Господин Дунев, защо решихте точно планинското изкачване да е в Гоце Делчев? Гоце Делчев, без да правя комплименти, е едно прекрасно място в България, един прекрасен град с една много красива природа и едни родолюбиви българи. И комплекса от тези неща ни доведе тук. Освен това срещнахме една много добра подкрепа от страна на общината, лично в лицето на кмета господин Москов. И тази симбиоза от няколко положителни неща ни доведе тук да направим едно прекрасно състезание, което да направи хората щастливи. Как премина днешния ден? Имахте и няколко инцидента. По принцип автомобилните състезания всеки гледа да даде своя максимум, всеки гледа да кара на ръба, границата до ръба и след ръба е много малка. Двама от пилотите допуснаха малки грешки, съответно организацията ги неутрализира и най-важното е, че всички се прибират живи и здрави вкъщи. Те ще вземат ли участие в състезанието утре? Да, виждате, че повечето от отборите и екипите продължават да работят върху своите автомобили. Съответно всички увредени автомобили ще бъдат възстановени, за да могат да продължат утре. Наградите, които сме обявили за рекорд на трасето и за най-голяма максимална скорост, допълнително мотивира отборите да работят цяла нощ. Пилотите да мислят къде могат да са още малко по-бързи. И очаквам утре наистина една добра и силно спорвана над преварата, тъй като тук в Гоце Делчев в момента са най-бързите мъже в България и са докарали едни от най-бързите автомобили в Европа. Между тях има европейски шампион Николай Златков, национален шампион от миналата година Юлиан Телийски. Имаме автомобил, който е на тръбна конструкция, нещо, което в момента е много актуално в Европа и се доближава до автомобилите от клас Формула. Имаме гости от Македония, които почнаха да си задават много въпроси, след като видяха, че нашите пилоти са наистина на светлинни години пред тях. Но това е спорта, всеки трябва да работи, да се труди, да става по-добър, за да има добри резултати. За трасето, според вас, кой е най-добрият резултат като време? Ами днеска почнаха пилотите с времена от около 1.14, в последния манш паднаха до 2.14, в последния манш паднаха до 2. Надявам се утре времената да паднат и под 2. Всичко зависи от времето, температурата на асфалта,
Днеска имаше такива кратки превалявания, но се надявам времето, както беше днеска с нас, имахме три изцяло сухи манша. Утре да има също хубаво време, независимо от прогнозите, за да има повече публика, защото автомобилните състезания те се правят за публиката и да се чувства тя добре и да е щастлива, и за пилотите, и те да са доволни. Кои пилоти се очертават като фаворити? Ами, първите шестима са с много близки разлики. Според мен е фаворитът е шампион от миналата година Юлиан Телийски. Фаворитът е шампиона в Европейския планински шампионат Николай Златков. Автомобила, който казах, че той е друга категория и е много бърз, защото е много лек, той наподобява автомобилите от клас Формула. Стефан Стоев, който също показва доста добра езда. Пламен Камбуров с един много бърз автомобил, който печели редовно състезание в европейските състезания, също даде сериозни времена и сериозна заявка. Васко Важаров, първите шест са фаворити и дори аз с доста опит в спорта не бих заложил специално на някой, тъй като изненади са възможни и това прави автомобилния спорт толкова интересен. Преди години имаше изявени един или двама фаворити, в момента силите са изравнени и очакваме утре на трасето една наистина сериозна битка. А вие като състезател, каква е тръпката, когато си на трасето и развиваш такава огромна скорост? Ами адреналина е наистина доста висок. По някой път пилотите се пристрастяват към него и това ги кара трудно да се откажат от спорта, но автомобилният спорт не е само пилоти, автомобилният спорт има организатори, автомобилният спорт има маршали, сигналисти, съдийски апарат, без които едно състезание не може да се случи, за което искам да благодаря на всички тях, искам да благодаря лично на общината и на кмета и заместник кмета. Бих искал да благодаря на всички рекламодатели от местния бизнес и международни, които ни подкрепиха, за да може RaceChip Гоце Делчев наистина да стане едно хубаво състезание и се надявам искрено да стане една традиция за града. А кой е най-младия състезател и кой е най-възрастния? Най-младия състезател мисля, че Иван Влъчков. Иван Влъчков спечели няколко старта миналата година в европейския шампионат на GT. Най-възрастният състезател, не мога да кажа така и може би да по-добре да запасим в тайна. Годините имат ли значение всъщност за спорта, за този вид спорт? Абсолютно. С увеличаване на годините на един автомобилен състезател се забавят реакциите. Автомобилите, както и вие видяхте днеска сами на трасето, са изключително бързи. Забавянето на реакцията с една десета при скорости от над 200 км в час автомобилът измива на едно разстояние около 100 метра. И това прави автомобилния спорт опасен и смятам, че също така зрението отслабва. Смятам, че спорта е за младите, спорта е да създава навици в тях, дисциплина, да ги учи на трудолюбие и след това тези качества да продължат да развиват в бизнеса. Как ви се стори трасето? Трасето е много хубаво, организаторите са го подготвили перфектно, много добре е обезопасено, доста е хлъзгаво, което го прави, понеже конфигурацията му е бърза, а пък е хлъзгаво, го прави доста така специфично закаране и трудно. Мога да кажа, че е адреналиново трасе. От колко време сте в този спорт? Колко години? Ами, 21. Какво ви привлича към него? Много неща. Значи, той е много, колкото и да звучи странно, е много комплексен спорт. Изискват се за него технически познания, изискват се много постоянство, много труд, физическа подготовка също, много неща. Какви са най-големите ви постижения до момента? Най-големите ми постижения до момента...
Бил съм, но не мога да кажа колко пъти, защото вече загубих бройката. Бил съм няколко пъти републикански шампион. И съм ходил на два пъти на Hill Climb Masters с колегата Смебиле, което е националните отбори на всички държави участват там в такъв тип състезание. Какво да очакваме утре от вас? Ами, това е труден въпрос, защото прогнозата за времето е, че ще вали. Ако вали, няма да мога да се конкурирам с автомобилите 4x4, защото моята кола е с задно предаване само. Ако е сухо, се надявам да се представя както днес. Винаги ли се борите за победа? Абсолютно. Доволен ли сте от днешния ден? Как ви се стори трасето? Според мен трасето е уникално. Аз съм участвал в избора на това трасе. До някъде и в част за обезопасяването му. От трасето съм доволен, но това, което направих днес, не съм лично... Какъв е проблема? Защо не сте доволен? Мисля, че автомобила има по-голями възможности. Аз днес просто не успях да ги ползвам. Тази вечер ще анализираме каква е причината. Може би малко пренапъване. Не мога още да определя. Какво е чувството, когато развивате такава висока скорост? За нас чувството е страхотно, предполагам. За мен чувството е страхотно, предполагам и за другите колеги. Ние явно сме по този начин намираме адреналина и това ни кара да го търсим отново. И когато имаме по-слаб резултат или по-бърз колега, това ни мотивира да вървим по-напред и като техника, и като възможности, за да сме максимално бързи. Какво да очакваме от вас на самото състезание? Надявам се да се представим по-добре от днес. От колко години сте в този спорт? Аз съм в спорта от 2002 година, като 12 години съм бил механик, от 4 години се състезавам. Защо решихте да се състезавате? Какво ви привлече? Един приятел е виновен за това да стигна до тук. Първоначално, нали, запали идеята, почнах с приложни дисциплини, има шампионати, които са на обезопасени трасета, на писти ги правят. Почнахме на етап с стандартни коли, лека по лека благодарение и на други хора вече в последствие, стигнахме до тук. Нали. Два пъти съм национален шампион последните две години в най-високия клас и мисля, че това е едно добро постижение. Пламен Камбуров се казвам, участвам по принцип в пистовите състезания на Република България. Тази година се пренасочих към планинските състезания, тъй като промениха много рязко правилата на пистовите състезания. Затова изискваше нов автомобил, който да бъде конкурентен на пистовите, на планинските състезания. И е нужна малка адаптация към новия автомобил и това непознато трасе за мене. Разбрах, че е непознато не само за мене, а и за другите пилоти, тъй като за първи път се провежда планинско състезание в Гоце Делчев. Бих казал, че е доста интересно. Добро трасе, доколкото разбрах, искат и да го направят кръг от Европейския шампионат, което това е много добре. Утре амбициите са ми за първо място. Но доколкото слушам синоптичната прогноза, ще бъде времето доста различно и динамично и тогава ще се наложи доста добър избор на подбора на гуми. И мисля, че сме достатъчно подготвени от към това гуми за мокро, за малко по, така бих казал, шарено с мокри петна и за сухо. Не мисля, че това ще е проблема за нашия отбор. Мисля, че сме достатъчно на високо ниво, но пак казвам, малко ми е така търсене, тъй като до сега съм участвал на пистови състезания. Сега ще участвам тази година на планинските състезания с нов автомобил, който изисква така малко по-специфична работа с него. Мисля, че така достатъчно добре се адаптирам, както виждам с времената на това състезание. И ако не от този път, бих искал да е от този, от следващия не мисля, че ще има никакъв проблем. Когато излизате на пистата, винаги ли излизате с настройката за първо място? Абсолютно винаги съм излизал с настройката за първо място. Мисля, че съм го постигал това нещо и
ако няма технически проблеми на по автомобила, мисля, че резултатът е бил винаги първо място. А какво носи първо място на един състезател? Първо място на един състезател носи преди всичко удовлетворение на отбора, на работата, защото не само състезателът печели първо място, а и целият отбор. И това фактически е резултат от неговата тренировка, работата и подготовката на автомобила. Колко време ви е нужно за тренировки за дадено състезание? Ами на планинските състезания тренировките отнемат повече време, тъй като различните трасета имат различни специфичности. На пистата изисква по-малко време. Бих казал даже, че е невъзможно да се тренира на пистовите състезания, тъй като те са от градски тип и е невъзможно да се тренира, камо ли да се кара бързо. Планинските състезания могат да се описват трасетата, също трябва да се спазват правилата за движение, за да не стават някакви инциденти, защото другите хора и участници в движението в този момент не са подготвени за такова нещо, за по-бързо темпо на шофиране, а и както казвам, трябва да се спазват правилата за движение. Когато карате обикновена кола, карате ли като състезател? Не, не, никога. Дори бих казал, че някои от приятели, които са ме виждали как шофирам в градски условия, искат да кажат защо толкова бавно карам. Аз им обяснявам, че улиците не са място за състезание. Когато я видите, започвате да се чудите дали очите не ви лъжат. Крехката, красива, млада дама може да засрами повечето авторазбирачи пред отворен капак на автомобил. Тя сама подобрява автомобилите, с които се състезава и няма начин да обърка карбуратор с диференциал. Ива Русинова бе единствената жена, участваща в изкачването. Тя заедно с колегата си Александър Язов направиха едно истинско дрифт-шоу за публиката. Ако случайно не сте чували за Ива, то пригответе се да чуете още за нея. Ива, от кога се занимаваш с този мъжки спорт? От 10 години. А откъде любов към коли, бързи скорости? Нямам представа, просто като взех книжка и се качих на първата си кола, всичко беше толкова прекрасно. Не исках да слизам от нея, исках да взимам максимума и така се озовах на организирани състезания. А колко време се подготвяш за едно състезание? Трудно ли е? Какви жертви изисква то? Ако човек тръгне с идеята да състезава, т.е. да бъдеш най-добрия и тръгнеш да подготвиш автомобил за тази цел, изисква много финанси, много време, много усилия и най-лошото е, че съкращава живота на близките около себе си, понеже те всичките са въвлечени в това нещо, а то е адски сложно и човек сам е абсолютно за никъде, ако няма екип. Какви са постиженията ти до момента? С какво се гордееш най-много? Ами аз не съм много по състезанието, въпреки че първите 6-7 години се състезавах. Имам четвърто място на генерално класиране в българския дрифт шампионат през 2011. Имам трето място на дамския дрифт шампионат в Европа през 2013. След което се преориентирах към планинските, само че карах за време и се състезавах. Там има едно трето място в един от най-високите класове, най-бързите коли. И сега вече предпочитам да правя това нещо за кеф. Както казах, това изисква много време и вече така по-спокойно, за повече удоволствие и по-малко притеснения. Пожелаваме ти успех. Ти си победителя в Гоце Делчев за зрителите. А това е награда, която много бих искала да получа, защото истината е, че всеки един от моите колеги, независимо дали състезава или просто дрифти, всички ние в голяма част от идеята си го правиме за зрителите, защото когато слизаме нагоре не ги виждаме, защото сме съсредоточени, но когато слизаме надолу, ние виждаме лицата и усмивките им и това е незаменима емоция. А как приемат останалите мъже, когато една жена ги победи в състезания? Мисля, че няма значение дали е състезание с автомобили или друг вид състезания между мъже и жени. Според мен е един мъж, ако е мъж на място и е истински мъж, той ще се изкефи адски много. Ако е мъж с комплекси, ясно ще бъде потиснат, ще му бъде смачкано егото и нали, на всички ни е познат. А иначе ти как се чувстваш в тази мъжка среда? Чувствам се като у дома си. На втория ден не по-малка атракция бе плувната гордост на България Петър Стойчев, който в екип с Димитър Илиев взе специално участие в надпреварата, което бе официалната тренировка на екипажа преди участието им в Рали България.
пловец при автомобили. Защо така? Ами, това, което обявихме преди седмица с най-добрия рали пилот на България Димитър Илиев, че заедно ще направим екипаж за юбилейното 50-то рали България, другата седмица в Варна и в Шумен. И понеже ние наистина и той се откъснал вече последните 5 години, аз никога не съм бил част от този спорт, затова подходихме така по-професионално и решихме да вземем участие в планинското състезание тук в Гоце Делчев. И утре ще направим участие като 0-0, кола, която е преди състезателните автомобили, като проверка на трасето, един вид и ние да направим един опит като екипаж в дори кратко трасе, но да сме заедно в една кола. Вие сте един световен шампион, гордост за България. Колко време и колко усилия ви отнема всичко това, тези медали, как се постигат? Това е целият ми живот. Това е моето амплуа. Това е всичко, за което съм работил и съм се лишавал през годините. Така че спорта е моя живот. Цял живот съм бил в спорта. След като преустанових 2013 година професионалната плувна кариера, сега вече взимам участие в друг тип състезания, които са също толкова сериозни, но се искат други качества. А как се плува в ледени води? Това е нещо много различно, много трудно. Това е нещо, което трябва човек да го иска, за да го направи. Не е невъзможно, изглежда много трудно, но когато си мобилизиран, когато си концентриран, тренирал си и си работил за това нещо, това се получава. И като добавиме, че и килограмите напредват, така че нещата си идват на мястото. Аз ви благодаря още веднъж за интереса. И това е единственият начин да популяризираме спорта сред младите, да популяризираме спорта сред активните хора на България. Аз съм от Смолен, родопчанин, и моят край е с такива хубави пътища и завои като при вас. Така че това е начинът, по който да се покаже на местните, че този спорт е жив. Важно ли е младите хора да спортуват? Те са бъдещето на България, как да не е важно? Ако имаме нация, млада нация, която се интересува и обича спорта, ние категорично ще имаме много по-малко други проблеми, свързани с детската престъпност, свързани с зависимостите. Така че спорта е най-доброто нещо да създадеш приятелства и контакти в цялата държава, в цяла Европа и в целия свят. Спорта обединява хора с различни цветове на кожата, с различни религии, различни възрасти, просто само с една обща любов, дадения вид спорт. Събирате се на състезания, всички за да направите едно нещо, което харесвате, което обичате. Разбира се, тук вече на първо място идва спортсменството, уважението към конкуренцията и не на последно място ролята на медиите, които трябва да отразят едно такова събитие, за да може да стигне до повече хора, разбира се. Ние сме дошли наистина специално, за да бъдем част от това много добре организирано мероприятие и съм щастлив, че от дете не съм идвал в Гоце Делчев. Съм щастлив, че този град все още е жив. Личи си, че като видях и самия път е в много добро състояние. Мисля, че вие ще съгласите с мен. Близо 50 участника има в това състезание. Така че всички тези факти показват само едно, че се работи правилно в тази посока. Вторият кръг от националния шампионат по планинско изкачване Гоце Делчев 2019 започна с дъждовно време, което допълнително затрудни пилотите. Сред конкуренцията на многото състезатели от България и Северна Македония, Пламен Камбуров от екипа на Vroms Racing записа името си в спортната история на Гоце Делчев, след като спечели първото издание на планинското изкачване. Победителят Пламен Камбуров спечели състезанието в Гоце Делчев, след като бе най-бърз във вторият и третият манш при променливи условия и мокро трасе. Обещай, спечели планинското изкачване на Гоце Делчев. Как се чувстваш? Чувствам се на това особено хубаво състезание в Гоце Делчев като победител, а и все пак имах едно обещание от вчера, че днес ще взема първо място. То всеки се страдае към първото място, но лошото, че то е само едно. И имах късмет този път да бъде за мене. С какво време го спечели?
Ами не съм изчислил точно резултатите, но може би с 6-7 секунди. Това е доста добра преднина от втория, който е в генералното класиране и в моя клас. Времето беше лошо, това повлия ли? Това повлия върху настройките на автомобила и настройките като адаптация към автомобила. Подбора на гуми също беше много важен и самия талант и тренировки, които има даден състезател. Какво предстои пред тебе от тук насетне? Ами в момента съм лидер в планинското изкачване и в класа си и в генералното класиране. От тук нататък следващото състезание след един месец в Сливен. Там отново първо място, нали? Силно се надявам. Обещаваш Гоце Делчев? Да, обещавам. В крайното класиране шампионът остави на почти 10 секунди вторият Николай Златков от ProSpeed Saudi S1. Най-бързият от първият манш Васил Важаров с Opel Astra претърпя инцидент във второто пускане по трасето. Местата на подиума допълни Любен Каменов от Дамасцена Алба с Mitsubishi Lancer Evo 8. Миналогодишният шампион Юлиан Тилийски с Mitsubishi Lancer Evo 9 от Дунев Рейсинг остана четвърти. Най-бързият от тренировките Стефан Стоев с Silver Car не разполагаше с истински гуми за мокро трасе и остана едва десети. Той също записа името си в историята на надпреварата, поставяйки рекорд за най-бърз състезател, след като успя да вдигне със своят автомобил на най-бързата отсечка 202 км в час. Първо място не спечелих реално, защото днеска валеше дъжд, а колата ми не е подходяща за дъжд. Но понеже някои награди като рекорд на трасето и най-висока максимална скорост се зачитат и от тренировките, и от състезанието, понеже знаех, че ще вали дъжд и предвидих и просто се опитах вчера да направя тези рекорди, когато беше сухо. В днешната ми награда реално е първо място в категория 2, където за съжаление останалите колеги катастрофираха и отпаднаха и останах само аз. Каква беше най-високата скорост, която развихте? 202 км в час. И как се чувствате при такава скорост? Ами, нормално. Значи има състезания, където развиваме доста по-висока скорост. По време на развиване на такава скорост, като цяло си много съсредоточен и концентриран и изобщо не мислиш за скоростта, а мислиш как просто да дадеш максимум от себе си. Коя е най-високата скорост, която сте развивали и къде? Не съм подготвен да отговоря с точност на този въпрос. Може би около 240 км. Говоря за на състезание. А иначе в живота, коя е най-високата скорост? Вероятно пак е някъде така подобна. Какво? Но като цяло при ежедневното каране не развивам високи скорости. Какво ви предстои от тук на сетне? Къде ще участвате? Ами предстои да доизкарам програмата за планинския шампионат, която имаме за тази година. Всички състезания в България и евентуално след като свърши нашия шампионат някой е в чужбина. Надявам се да няма някакви промени в календара във връзка с смяната в момента на лиценза на федерацията. Да не ни създават проблеми от новата федерация. И общо взето идеята ми е шампионска титла в генералното класиране. Ако времето е нормално, защото много рядко вали дъжд на състезанията, обикновено аз като цяло, освен че колата е неподходяща и не ми дойдоха мокрите гуми и затова днеска резултата ми е толкова слаб, защото повече от това е рисково и може да катастрофирам, няма смисъл. Винаги когато съм имал мокри гуми, никога не е валял дъжд, това е закона на Мърфи. И така че предполагам, ако няма проблеми с техниката и с времето, би трябвало да се опитам да взема шампионската титла за генералното класиране в категория 2. Така крайното класиране придоби следният вид. Пламен Камбуров на първата позиция. Втори след него Николай Златков на 9 секунди 830 хилядни. Трета позиция за Любен Каменов, който остана на 13 секунди 660 хилядни. Четвърти Юлиан Телийски на 21 секунди 880 хилядни. Пети Иван Влъчков, който бе на 32 секунди 710 хилядни. Шеста позиция за Искрен Веселинов, 49 секунди и 650 хилядни разлика от шампиона Пламен Камбуров.
Приключи планинското изкачване. С какво настроение? Ами, при мен е с едно много приповдигнато настроение, защото за мен е, като човек в този спорт, може би над 30 години, съм присъствал по много мероприятия и състезания, но наистина такова състезание в България, на такова ниво, с такава публика и такъв заряд, аз поне не съм виждал. Въпреки днешния ден, в който предимно беше дъждовен, хората седяха до последно, такава многобройна публика, толкова зареждаща, просто не съм виждал, и като се прибирахме с колоната автомобили след последния мач, абсолютно всички хора ръкопляскаха, радваха се, така абсолютно искрено, наистина за мен това беше най-голямата награда за този уикенд. Състезание в България с такъв мащаб, такъв размах, без силна подкрепа от общината и местния бизнес, просто е невъзможно. Има също други пътища из България, има други градове, но просто в тях няма разбиране. Тук е изградена една перфектна симбиоза между трасе, местна власт, публика. Публиката е супер родолюбива. Видяхте днеска как посрещна и Петър Стойчев. Хората са истински българи и мене лично, ако трябва да си пожелая днеска нещо, е в цяла България да има такива градове и такива хора. Община Гоце Делчев за първи път бе домакин на подобно състезание и по категоричната оценка на участници и гости се справи блестящо с организацията. Едно отлично състезание. Отново Гоце Делчев показахме, че сме добри организатори и в спорта, така че едно голямо предизвикателство за града. Видях какви имена, какви състезатели, отделно големи наши спортисти беха в Гоце Делчев, пък и автомобилисти от цялата страна, които са големи имена. Смятам, че едно перфектно състезание, и да кажа това, че искам да благодаря на града, на всички хора от общината за подкрепата и за това, че участваха и гледаха и участваха. Това е празник за всички нас. До година да очакваме ли нов кръг от състезанието тук в Гоце Делчев? Ами ще се договорим с Румен Дунев, тъй като той е така основният инициатор и неговата фирма. Смятам, че домакинството, което направихме, е основа за продължаване. Смятам и факта, че толкова много публика, не само от града ни, от цялата страна имаше в състезанието, показва, че това е така едно събитие, което категорично трябва да продължиме. Вторият кръг от националния шампионат по планинско изкачване Гоце Делчев 2019 донесе много висок адреналин и остави дъх на бензин, който ще се помни, надяваме се, до следващото подобно състезание в града на войводата Гоце Делчев.